Условия и извиване на ръце за подкрепа на кабинет. Но това ли ставаме свидетели и ще се стигнали до редовна власт? Питаме професор Вили Лилков, съпредседател на Синя България. Добър вечер и добре дошли извън Макиавели, професор Лилков. Здравейте. Какво се случва? Има ли решение на политическата криза? Синя България не успяхте да влезете в 51-то Народно събрание. Всяка политическа ситуация и всяка политическа криза има решение, но зависи кой е на терена. И тъй като в България ситуацията е много сложна, кризата вече повече от 4 години и се задълбочава, ситуацията изисква политици да решат този проблем. А за съжаление, това, което виждаме в парламента, е липса на политици. Има много хора, има 240 души. Между тях обаче има много малко политици. Кой прави повече компромиси, ми се иска да ви попитам? То не е въпросът само до компромиси. То е въпросът, когато се сяда на масата и започнат преговори, политическите партии, по-точно лидерите, да имат визия, да знаят рецептата. А след това са компромисите. Но в момента ние не виждаме никакви идеи. Спомняте ли си кампанията, която свърши преди 3 седмици? Там да сме видяли политически дебати, нямаше. Там не видяхме и политически идеи. Отдавна не сме виждали и лидерски дебат. Точно така. Затова сега ситуацията е толкова тежка за решаване. Не, че кой знае колко сложна, но има и още един друг проблем, който се пренебрегва сякаш. Това раздробяване на политическото пространство води до все по-голямо и по-голямо отслабване на партиите. И това, което трябва да се каже ясно. Цялата политическа система в България е в много дълбока криза. Тя не може да излъчи лидери, тя не може да излъчи идеи, тя не може да се консолидира, тя не може да заработи. А каква е причината да не може да заработи? Виждаме само условия, от всички страни ги виждаме тези условия. Това е един всеобщ опадък, интелектуален опадък, бих казал, който засегнал тежко и партиите. Аз не мога да се въздържа да не коментирам това, което видяхме в последните дни, като емблема на 35 години този опадък, интелектуален, казвам. Говорите за това, което се случи пред Народния театър. Да, една сцена, която е сюжет за Гоблен. Йоло Денев гони със знамето да бие директора на Народния театър. Разбирате ли докъде сме стигнали? И да се върнем на парламента. Тежка политическа криза, тежка задача за решаване, липса на ясни политически играчи. И всичко това, вместо да има един сериозен разговор на основата на идеи, на основата на визии, всичко това се подменя с игра на Черен Петър. Нали си спомняте детската игра на Черен Петър? Губи той, който остане черния Петър в момента. Кой би останал черния Петър? Не мога да прогнозирам и не ме интересува. Това е само за вътрешно партийна употреба. Ама не страдаме ли всички нас, които очакваме кабинет? Разбира се, но те са неспособни да решат сериозните политически въпроси. Защо е толкова важна тази декларация? Дори да се стигне до сглобяване на някакъв кабинет, още по-трудно ще бъде той да работи. Защото, вижте, главните действащи лица, някои от тях са просто гротеска. Ние не можем да очакваме от тези хора. Когато отивате на лекар, вие търсите добрия лекар. Същото и с политическите задачи, а още повече с политическите кризи. Трябват истински политици. И тъй като вие споменахте Синя България в самото начало, единствената политическа формация, която в тази кампания говореше за политики, беше Синя България. Тогава защо не ви чуха? Единствената политическа формация, която говореше за идеи и за ценностно ориентирана политика, беше Синя България. Питате ме защо? Ще ви отговоря последния начин. Социологическите проучвания показаха след вота, че за нас и за ППДБ са характерни избиратели с най-висок образователен статус. Нали разбирате за какво става въпрос? Така че това е и отговора на въпроса, с който вие започнахте. А тази декларация, и има и още професоре, нещо. Нека да си припомним тези хора не излизат и не гласуват, за които говорите вие. Нека да си спомним последните години с какво настървение се разбиваше двупартийния, така наречен двуполюсен партиен модел. Спомните ли? Мъстити журналисти, мъстити социолози, политолози бабуваха и казваха, трябва да се разбие този модел. Това е зло за България. И се генерираха всякакви инженерни проекти, които имаха тая цел. Раздробихме политическото пространство. И докъде стигнахме? Кой е кукловода на това раздробяване? Може би и дори несъзнателно в търсене на нещо по-добро, ние избирахме този път да разбиваме. И това кого обслужи? Обслужи задкулисието. И на всеки вече един бизнесмен с по-добри възможности, финансови, той може да създаде политически проект и да го вкара в парламента. Примерите са на лице пред вас. И да се гласуват законите на този мастит бизнесмен, примерите са пред вас. Го виждали и в много този пъти. Смисъл стигаме до въпроса. Кой ни го причини всичко това? Всички ние.
Добре, Така, пак че да ви сега... питам за тази прословута декларация, от която не отстъпват Продължаваме промяната Демократична Говорите България. за каква декларация? На Продължаваме промяната на Демократична България за санитарния кордон. Ето днес Борисов Ще ви отговоря последния се начин. подписа и каза без ДПС и АПС. Късания паметта. В хода на кампанията единственото послание по-ясно, което изказаха ППДБ, беше следното. Ние имаме план, с който да решим кризата. И предлагаха равно отдалечения премиер. Минаха избори, до това се забрави. Къде е плана? Плана се подмени с какво? С една глуха защита и очертаване на санитарен кордон. Ако ти си достатъчно силен и можеш да постигнеш управление, ти можеш спокойно да изолираш и да поставиш в изолация този политически противник, с който не искаш да работиш. Защо това не е им е подмяна на достатъчен слабостта. този подпис днес на Борисов, който каза управление без ДПС и АПС, подписа се и им изпрати писмото. Те казаха не е достатъчно, искаме подпис. Вижте, тези на неща, нашата декларация. Утре ще ги забравим. Утре ще има нещо друго. Някой друг ще постави някакво друго условие. Това с ултиматуми прави ли са политика с такива ултиматуми? Понякога се прави, но в тази ситуация не, защото това се видя, че не върви. Ако и утре няма избран председател? Такива ултиматуми се поставяха, когато трябваше да стане ротацията, ако си спомняте, и всичко това се провали. Такива ултиматуми се поставяха в името на промените в Конституцията. Докъде доведе всичко това? Това, което като съвет мога да дам е успокояване, снижаване малко на тона и на масата да се сложат политически идеи. А кой трябва да направи компромис? Не мога да кажа. Когато говорим за политически идеи, какво е финансовото ни състояние? Реална ли е тази дупка в бюджета? Какво се случва в енергетиката ни? Ще ви питам и за Топлофикация София, защото тя е важен компонент за София от енергетиката. би говорил с по-голямо удоволствие, тъй като вижте, последните 4 години не само, че сме в криза, обществото и в много голяма степен не знае какво става. Защото министрите се сменят един след друг. Вижте колко противоречиви сигнали излизаха от финансовото министерство. Имаше моменти, в които се говореше за огромни задължения. Финансовият министър излиза и казва, нямаме такива задължения. Сега ние нищо не знаем и за параметрите на бюджета, който се подготвя, а той трябва да се гласува съвсем скоро. Така че ситуацията действително е много сложна. Сега това, което трябва според мен да се направи, е да има управление. Но при това ниско доверие и в парламента, и към политиците ще им бъде много тежко. И от тази криза, пак казвам това, с което започнах, могат да ни извадат само политици. Казвате, липсват политиците, с това започнахме разговора. Защото това се предлага. Това е менюто, от което избира избирателя. И сега за Топлофикация София, какво е реалното състояние на дружеството? Защото това е важен компонент, когато говорим за енергетиката. Това е дружество, от което зависи и сигурността на София, и зависи много в голяма степен самата енергийна система на България. Около 25% от газта, която се консумира в България, е дял на Топлофикация. И сега това, което трябва да кажа е следното. 1 600 милиона задължения, без никаква надежда в следващия отоплителен сезон този дълг не само да не се намали, той няма и да се задържи, а ще нарасне с около 200 милиона. Това са предварителните разчети, което рефлектира много тежко върху Булгаргаз и много тежко върху Българския енергиен холдинг. Булгаргаз и без друго е в недобро, незавидно финансово състояние. Тъй като има такъв длъжник от една страна, и това е много тежка ситуация. И освен това... Булгаргаз дължи на Боташ от юли. Немалко пари. Освен това, Топлофикация е поставена в една ситуация, която е много сложна. Държавата определя цените на газа. Както казах, Топлофикация основно потребява газ. Държавата определя цената на парното, а Топлофикация работи над нейните производствени загуби и разходи са много по-големи от себестойността. И тя е обречена да трупа загуби. И в това положение държавата се държи в момента, поради това безвремие, което е настъпило, сякаш този проблем не съществува. А това е бомба с закъснител. Но отдавна съществува този проблем. Отдавна и не може да го реши общината. Защо частните топлофикации са в друго финансово състояние? Кой е виновен за това финансово състояние? Нека да кажем как се управляват те. Те са приватизирани. И затова се управляват добре и се напечалва. Значи държавата не е добър стопанин, така ли? Никой не смее да изрече дори тази дума. Но
Дошло е време да се разговаря сериозно за топлофикация. Представете си, 2000 км тръбопроводи. 2000 км, от които топлофикация в последните години успява да ремонтира само 5-6 км годишно. А е имало години, 2012-2013, по 40 км и тогава ние като общински съветници си казвахме: малко е, давайте още. Докъде се е стигнал? Загубите непрекъснато растат не само от ценовите разлики, а растат и от самите загуби по мрежата. Към топлофикация трябва да се подходи от една страна много внимателно, но и много радикално по отношение на начина на управление. Освен това, нека да припомним нещо. Топлофикация много се надяваше и ние като Общински съвет, или по-точно управлението на София, че системата с изгарянето на РДФ горивото в топлофикация ще реши и ще поевтини в голяма степен цената на парното и ще намали консумацията на газ. Тази система тотално се провали. И това е заслуга в кавички на ГЕРБ, тъй като те създадоха и замислиха тази система, те я изградиха и накрая се оказа, че тя е капитулирала. И ние не можем да мислим изобщо за този буклук гориво, който се произвежда в завода за отпадъци, да може да се реализира в топлофикация. И харчим огромни пари за неговото разкарване по циментовите заводи в България. Професора, на финала на разговор сме, но има ли проблем с бюджета на Столична община? Все още не сме видяли проект на бюджет, още е рано, но нещо друго, което ме притеснява е, че... То се говори, че липсват много средства. Не. Затова в момента сме на етап една корекция на бюджета, но чакаме сериозна актуализация в следващите седмици, която трябва да направи Общинския съвет, но кметът още не е предложил тази... Кмета заговори за тази актуализация. Той не е предложил на общинските съветници. Защо е необходима тази актуализация? Защото имаме от една страна нереализирани проекти, от друга страна имаме повишаване на приходи, намаляване на разходи в някои пера, увеличаване на разходи в други. Ама това не се ли знаеше по-рано? Защото този въпрос сме го поставили. Това не е толкова страшно. Въпросът е да се направи на време. И въпросът е да можем да имаме време да обсъдим и да намерим проекти, с които да заменим тези, които не са изпълнени към момента. Но в момента има и друг проблем. Кметът все още не е внесъл програма за управление. Една година измина откакто е на този пост. Нямаме програма за управление. И това е дефект на администрацията на кмета. Готови сме от Синя София да помагаме всякак, даваме идеи, подпомагаме, когато е необходимо, но недопустимо една година не сме видяли програмата му за управление. Една година не сме видяли мерки за насърчаване на инвестициите в северните райони. Една година не сме видяли мерки за намаляване на уплътняването и строителството в южните райони. Днес се занимавах също с един проблем, имах среща с граждани, поредното застрояване в градинка с 100 дървета на Юрий Гагарин и Тарас Шевченко. Непрекъснато избухват такива бомби. Ние трябва вече да направим генерални стъпки в София, да променим това състояние, в което я заварихме миналата година. Той нали си писа шестица кмета за една година управление? Вие от Синя София колко пишете на кмета? Сега, и трябва да приключим? В края на годината ние ще се отчетем и пред нашите избиратели и тогава ще поставяме оценки, но това, което мога да кажа е, че ние си вършим работа много съвестно в момента в Общинския съвет. И да завършим с този ваш апел, да видим повече политици от Народното събрание и не само, и държавници. Но преди да ги видим, трябва да ги отгледаме, както се казва. И да ги вкараме на съответните места. А в момента партиите са много слаби. Някои от тези партии раждат карикатури, а някои партии се раждат само за месеци, с финансиране отвън. От този фалшив икономически елит, който се появява покрай държавните поръчки, който се появява покрай краденето около общините, той захранва политически елит, който после му връща обратно кеша, който е инвестиран в него. Професора, никой не иска да го стопира. Благодаря ви за този разговор. Той с продължение до нови срещи. Когато политиците не искат да стопират този порочен модел, ще говорим и следващия и последващия път за това. Ние се опитваме да правим каквото трябва. На ход на избирателя. Благодаря ви и до нови срещи. И аз благодаря. Професор Вили Лилков, пред Денят ОНЕР. Сега следват реклами, а вие останете с нас.